12 бебета проплакаха в столичната болница Света Анна от началото на годината, последното се роди преди обед на днешния бабин ден. Въпреки статистиката, че през изминалата година у нас има сериозен спад на раждаемостта, в Света Анна отчитат ръст от 5%. Равносметката за столичната болница е 862 бебета. Тук опитни акушерки дават съвети за грижа за новороденото, а за пациентките се грижат общо 8 лекари. Лекарският ни персонал е на оптимално ниво. Имаме трима млади лекари, които тепърва започват и с гордост мога да кажа, че при нас е едно от малките отделения, в които младите лекари го предпочитат. Но акушерският състав е редуциран и необходими са около 3-4 акушери. Родилното отделение на болница Света Анна е единственото на територията на София, където по всяко време на денонощието се приемат бремени с тежки осложнения. Най-тежкият случай, който беше при нас, това беше бременна с белодробна емболия по време на бременност, която постъпи в много тежко състояние след нашите комплексни грижи, не само на акушер-гинеколози, на анестезиолози, инвазивни кардиолози, тя бе изписана с детето жива и здрава. И лекар, който работи в родилна зала, има раждания, които никога няма да забрави. Обикновено помним тези раждания, които са проблемни, които сме проявили виш професионализъм, които са завършили с благоприятен край. Дано те да бъдат по-малко. И понеже 8 януари е изключително важен ден, той завършва един цикъл от 12 дни на какви ли не чудеса и празници, лекари и акушери отбелязаха бабин ден с тържествен водосвет за здраве и повече бебета през новата година.